Виж колко много черни коли се събират на площада. Да, и чукат на всяка врата. Вървят двама воени с по един офицер. Държат някакви списъци в ръка. Господи, тези никога няма да се успокоят. Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое. Враг будет разбит. Победа будет за нами. Давай на смертный бой фашистской силой темною, проклятою ордой. Пусть ярость благородная силает, как полония, война народная, священная война. Пусть ярость благородная силает, как полония, война народная, священная война. Дадим отпор душителям всех пламенных вещей, насильникам, грабителям, мучителям людей. Пусть ярость благородная силает, как полония, война народная, священная война. Не смеют Макс! Макс! Защо не спиш? Кати, лягай. Макс, моля те, говори с мен. Кати, моля те, лягай. Макс, моля те. Кати, казах ти да лягаш. Макс. Макс, моля те. Макс, моля те, говори с мен. Кати, мам
мамка му, лягай! Не мога да спя, разбираш ли, сънувах лош сън. И аз сънувах кошмар. Разкажи ми. Сънувах вълк. Голям, черен. Беше на улицата. Усещах го с гърба си как се приближава към мен. Обърнах се, но той избяга. Кати, това е знак. За какво говориш? Казват, че всички, които са сънували, са изчезнали. И че който го сънува не преживява до следващата година. Помниш ли пощальона преди няколко зими, когато го намериха мъртъв с отворени очи в канавката? Помниш, нали? Да, помня. И какво? Макс, мамка му, моля те! Моля те, просто говори с мен, вече нищо не разбирам, страх ме, моля те, Макс! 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 Какво има, Кати? Какво? Погледни, товарят хората на параходи, сигурно ще ги издавят в Черно море! Още по-зле! Ще ни откарат в Русия в трудови лагери. Стани. Кати, не осъзнаваше, че изготвят списъци с всички жени между 18 и 35 и всички мъже между 17 и 45 години, абсолютно всички, с немски имена. Ще ни затворят във вагони за говеда и ще ни откарат в Сибир. Ако това е вярно, се радвам, да, радвам се, защото Лили ще се спаси. Лили, да, сестра ми, тя сега навърши 16. Лили! Помисли за себе си, ако отидеш там, ще умреш. Престани! Кати, измислих го. Ами ако помолим татко да заколи прасетата и заровим буркани с маси месо, ще ни стигнат за седмица, за месец. Не. Кати, ами ако избягаме в гората... Не. Кати, ами ако си направим скривалище и се скрием... Ако се скрием, ще вземат други на наше място. Макс, какво правиш? Моля те, говори! Чуваш ли ме? Макс, моля те, говори с мен! Макс! Кати, ти няма да се криеш. Ти ще останеш тук. Какво? Подготвил съм всичко. Ти ще се омъжиш. Да не си погодял. Ще се омъжиш възможно най-скоро за някого с румънско име. Ясно ли е? Никога. Кати, само така може да се спасиш. И кой, моля те, се би се съгласил на подобно нещо? Аз познавам някого. Не, Макс, аз тръгвам с теб. Напротив, говорих с него съгласен. Кой е? Пол, инженерът, който живее в мансардата на Луиза. И защо първо не ме попита? Може би аз не искам, може би аз... Просто трябва да подпишеш един документ. Не, Макс, ние колко трябва да му платим? Колкото трябва, ще му платя колкото трябва. Колко струвам, а? Няма да го направя. Напротив, ще го направиш. Аз ще избягам. Ти ще останеш дома му известно време и след това ще се съберем отново. До вчера нямах нито един съпруг, а сега разбирам, че след година ще имам двама! Просто трябва да го направиш. Няма да го направя! Ще го направиш. Няма да го направя! Ще го направиш. Макс, моля! Върни се! Макс, чуваш ли ме? Макс, чуваш ли какво ти говоря? Моля те, не си тръгвай! Аз нищо не разбирам, страх ме, разбираш ли? Върни се! Само той! Аз не съм бил тук, мен ме е нямало, ти си тук, ти плачеш, живей и събрави, времето лекува. Како, моля те, не се притеснявай с мен, всичко ще е наред, обещавам, нали знаеш, аз винаги се справям. И моля те, вземи ми онова червило, дето много ти харесва, нали? Грижи се за мама и за татко, чуваш ли? Живей вместо мене, ние с
тебе сме едно! Джули, аз тръгвам, Лело. Всички мои роки са за теб, когато си на сцената да бъдеш красива. Джули, да намериш мъжа, който ще те обича и ще се грижи за теб, за когото ще бъдеш муза. Обичам те, Джули. Мамо, аз тръгвам. Заминавам. Не се страхувай. Бъди спокойна, спокойствието е здраве. А аз ще ти пиша всяка седмица, за да ти напомням кои сме и колко много те обичам. Ти винаги ще бъдеш малкото ми братче, въпреки че вече си голям мъж. Искам да ми обещаеш, че няма да се отказваш. Вярвай, че има и добри хора, живей. За да съм щастлива, аз трябва да знам, че и ти си щастлив. Хей! Какво правиш, не плачи? Ако заплачеш, ще те убия, нали ми обеща? Аз тръгвам. Чуй, аз няма да се върна. Той е още малък. Искам да ме забрави, чуваш ли? Изгори всички мои снимки, не му говори повече за мен. Обещай да ме забравите. Бабенце, не дей да плачеш, моля те, прибирай се. Аз ще се върна. Моля те, не излизай навън без жилетка и ме чакай. Обещавам, ще се върна! Живей и забрави! Не дей да плачеш! Господи, колко си красива. Спокойствието е здраве! Обещай ми. Нали ми обеща? Забравете ме! Чакай ме! Адлер Йоханес, Барт Ерхард, Бергер Валентин, BML Виктор, Фабритиус Едуард, Фабритиус Маргарете, Факлер Аугуст, Густ Егон, Гмайнер Емил, Греф Волфганг, Дротлев Ела, Депнер Олга, Фиала Фред, Фишер Йозеф, Кронер Грете, Грефур Антон, Кремън, Лаус, Кайзер, Алберт, Херберт, Петрин, Морис, Михел, Кронер, Казвам се Кати. Якоби, Амсел, Влез. Влез. Казвам се Кати. Макс ме праща. Аз съм Пол. Приятно ми е. Ти само една стая ли имаш? Както виждаш, да. През живота си не съм виждала такава бъркотия. Ти никога ли не бършеш прах? Аз наистина не разбирам. Слушай, стаята ти винаги трябва да бъде чиста. Да. Никога не знаеш кога някое красиво момиче ще ти дойде на гости, нали аз? Аз ще почистя утре. Сега това е и мой дом, поне за няколко дни, докато съм твоя съпруга, мамка му, трябва да се възползваш. Искам да спя. Сама! Ако може. Не разбирам. Не разбирам защо тук има само едно легло. Не разбирам защо тук го виждам. Само едно легло. Ти ще спиш на земята, разбрали ме? Ако се доближиш до мене, ще те убия! Ниме. Казах да ме погледнеш. Хайде, давай. Хайде, знам какво искаш. Хайде, идвай. Идвай, вземи каквото искаш. Знам какво искаш. Идвай! Идвай! Загаси. Светни. И какво? Искаш да ми кажеш, че ако ме видиш по улиците, не би се загледал по мен? Виж какво, можеш да ме мислиш за всякаква, ама не и за глупава.
Ти сериозно ли си мислиш, че не те видях как ме гледаше, когато дойдох, а? Спокойно, не ми трябваш. Загаси. Светни. Макс. Пол. Извинявай, Пол, просто... Исках да те попитам ти защо винаги си толкова червен. Аз наистина не го разбирам. Ето виж ти сега си страшно червен, приличаш на някакъв червен домат. Аз няма нищо срамно в това да ти хареса някое красиво момиче. Нали? Загаси. Светли. Макс. Пол. Извинявай. Просто непрекъснато мисля за него. Съжалявам. Лягай. Аз не разбирам защо е толкова шумно. Аз не мога да разбера защо е толкова шумно. Аз не съм чувала такъв шум. Не ме поглеждай! Чуваш ли? Посмей да ме погледнеш. Ако ме погледнеш, ще те убия, чуваш? Ще те убия. Не ме гледай! Не ме гледай! Мъртъв си, чуваш ли? Чуваш ли, мъртъв си? Ма какво ме гледаш така? Аз през живота си не съм виждала самолет толкова отблизо. Не разбирам какво се случва. Ето влаковете спряха да идват, пощата не идва, а днес дори вестника не дойде. Аз Чуй какво казват по радиото. Дай ми роклята. Ето, чуваш ли? Руснаците идват. Руснаците идват и ще започнат да живеят в домовете на отведените. Аз трябва да се прибера вкъщи. Вкъщи! Казах ти, че Лили ще ми пише. Ето даже вече съм научила писмото и наизуст. През замръзналите прозорци понякога се виждат къщата небе. Във вагона, в който е Макс, започнали да ядат ледените висулки, за да не умрат от жажда. Във вагона, в който съм аз, така пише Лили. Във вагона, в който съм аз, си разказваме приказки и си четем. А когато нощем, единствено нещо, което се чува, е тракането на влака, тогава страхът ни завива като одеяло. Лили ми писа. Аз трябва да се върна вкъщи. Пол, слушай,
Не мога да остана повече тук, аз винаги ще се чувствам виновна. Не си направила нищо лошо. Не. Ти не разбираш. Ти никога няма да ме разбереш. Лили е там заради мен, аз трябваше да съм на нейно място, аз трябва да се прибера вкъщи. Няма нужда да се прибираш, тук имаш достатъчно пространство. Прав си. Ами да, аз какво ще ходя да се бутам там, където са всички? Не. Аз трябва да се прибера вкъщи. Вкъщи! Чуй! Ето казват по радиото, първите вагони с болни се връщат, значи и Макс ще си дойде. Не е ли рано да си дойде? Не, той просто не ми е писал, защото е бил много болен. Да, или просто защото не е имал време, защото много бързо са го натъпкали в някакъв вагон, той със сигурност ще си дойде. Не е сигурно. Глупак. Не разбираш. Аз тръгвам. Моля те, остани. Съжалявам, тръгвам. Значи всичко, което си ми казала е било лъжа след лъжа. Не, ти не разбираш. Аз мислех, че ние двамата с теб можем. Мислех, че... Съжалявам. Кати, престани. Не, ти не разбираш. Аз мислех, че ние двамата с теб можем да бъдем това, което... Това означава, че всичко това, което се случи между нас, не означава нищо за теб, така ли? Не, напротив, значи ще просто... Винаги ще се чувствам виновна. Ако ти кажа да останеш. Ако ти кажа, че правиш грешка, като си тръгваш. Казах нещо. Кати! Макс ти пишеше постоянно писма. В мазето си. Взимай ги се, махай! Мамо, не ме викай за вечеря, още малко, още има време. Мамо, живей, така се едно съм си вкъщи. Мамо! Батко, прощавай, аз така и не намерих начина, по който да разговарям с теб и все ти се сърди. Ти си много добър човек, батко. Просто сдържай нервите си и приемай хората такива, каквито са. Отгледай семейството си с любов. Не ставай като татко. Дъща, знам, че си още малка, но се грижи за леля си като голямо момиче. Не оставай до късно с приятелките, също имат за кого да се грижат. А като се върна, ще ти купя всичко, за което си мечтала. Обещавам! Мамо, аз вече съм голямо момиче и сега трябва да тръгна. Искам да ми обещаеш, че няма да плачеш, знам, че ти се къса сърцето. Обещай ми да се грижиш за себе си и да ядеш. Бабо Ани, тръгвам. Най-вероятно няма да се върна. Но те моля да ходиш на разходки, бабо, както ходихме заедно. Там, в парка, на пейката, винаги ще има свободно място за теб рано сутринта, бабо. И те моля да готвиш със същата любов, с която готвеше за мен. Яш, бабо, яш! Живота продължава. Аз тръгвам, сине. Не плачи, миличе. Обещавам, че ще се върна, чуваш ли? Когато си дойдете, ще си вече толкова пораснал, но аз веднага ще те позная. По бенката на лявата ти буза, тя е същата като на баща ти. Напомня му им да си пие лекарството, сърцето му е твърде голямо и затова го боли понякога. Ще се върна, сине, обещавам! Бабо! Сине! Бабо! Намирам се в Сибир. Всички тук си имаме номера. На Лили е 502, а моят 719. Не се притеснявай, при нас всичко е наред. Всеки ден ядеме клисав хляб и зелева чорба. Не съм виждал дневна светлина. Сутрин още по-тъмно подредени в колони ни откарват към въглишната мина. А когато след 12 часа ни връщат, навън отново е непрогледен мрак. Лили пее постоянно. Един по-възрастен работник руснак и муж на баница в джоба. Когато се връщаме, ни броят. А когато някой липсва или се опита да избяга, го обръщат обратно и го бият пред очите на всички. При нас всичко е прекрасно.
Чакаме лятото. Постоянно си мисля за теб, Кат. Да носи добре. И ме чакаш. Твой любим мъж. Макс. Върнах се вкъщи. И така и не разбрах, че си умряла, разбрах много по-късно. Бях убедена, че всичко, което се случва е наказание за делата ми. Живях в една стая с мама, татко и баба. Останалата част от къщата беше дадена на новата собствената и знаеше мама. Те дори не ми даваха ябълка да се вкъсна в градината. Работех в оранжерията за цветя и всеки ден се молих Лили да се върне, така минаха години. Погребах мама. После и татко си отида, така минаха години. После сънувах, че през града минава дълга влакова композиция и знаеш ли, пред последния вагон от Русия се дойде и Лили. Аз се чаках на гарата, тя слезе от влака и на мен беше тъжно. А въздухът миришеше да разцъфнали лепини и се зарадвахме. Зарадвахме се, защото можехме да плачем. Лили нямаше представа какво ще се случи. Тя нямаше представа, че ще трябва аз да отгледам двете й деца, Едгар и Райнер. Че до края на живота си ще живея в бащината ни къща. Че никога повече няма да се влюбя. Че никога няма да се омъжа. Че ще остана цял живот сама, Макс. Цял живот сама! Цял живот сама! Господи! Не издържам вече, разбирате ли? Не издържам! Как да ви накарам да спрете да крещите? Как? Мамо! Татко! Кажи го на майка си! Едгар! Остави ме, намира, махни се от тук. Мамо, моля те, спри! Имам чувството, че говоря с стените, ти не ме слушаш! Махни се, ти казах. Не! Имаме проблеми то много отдавна и ти като мъж можеш да го решиш! Мога всичко, ако спреш да крещиш. Ако продължаваш да викаш, по-добре се махай! Едгар! Изчезвай! А какво да направя? Да си затвориш устата и да се махнеш от тук! Разбирам, че не можеш да ме гледаш, че не можеш да ме понасяш, поне ме чуй за една секунда. Мамо, татко! Татко! Ако още веднъж си отвориш устата, ще ти струша зъбките, разбра ли? Хайде, удари ме, мамо! Хайде, удари ме! Мамо! Удари ме, нали си гледаш? Хайде пред детето! Татко! Удари ме, скъпаяк! Удари ме, удари ме, удари ме! Ако си отвориш устата още веднъж, ще те убия. Видя ли? Видя ли го какво направи? Видя ли го какъв е? Иди и поговори с баща си, миличка, няма от какво да се представи. Няма, той ти е баща, няма от какво да се страхуваш. Не се страхувай, моля те, иди и поговори с баща си! Иди си в стая. Татко, моля те. Тя е ненормална, омръзна ми всеки ден да говорим за едно и също. Моля те, иди си в стаята. Аз ли съм ненормална? Не, ма! Баща ти не иска да си намери работа, защото така му е удобно. Ако ти беше истински мъж, щеше да отидеш и да си намериш работа. Тато! Пак ли започваш да правиш скандали пред детето? Пак ли? Ема, иди си в стаята. Не. Ема, иди си в стаята. Казах не! Ема. Побъркани всичките. Аз ли бе? Гледай ме в очите, гледай ме в очите, като ти говоря! Ти си ненормална! Ето ти го. Ето това е баща ти, ето ти го, заповядай! Моля те, 100 пъти те помолих. Иди и си намери работа като нормален мъж. Казах ти, ходих, търсих, но не намерих и престани да викаш, защото отвън пак има паркирани черни коли. Така ли? Не намери, а? Защо не намери? Каква е причината? Нямаше ръце, крака, глава на раменете си! Ами вземи една метла и ми
ме ти улиците, обаче не искаш. Не искай, ма защото така му е удобно. Той всеки ден си търси нови оправдания. Всеки ден нови и нови причини, оправдания, буклук! Буклук така! Татко, не! Върви ти да си търсиш работа, щом толкова много искаш. Знам много добре какво ще направиш. Ще си намериш един богат мъж, ще стоиш по цял ден с вдигнати крака и ще бъдеш щастлива. Татко! Какво? Ние ще се оправим, бъди спокойна. Няма да умрем от глад, бъди спокойна. Куче. Татко! Какво? Аз не съм куче. Аз не. Хубаво го виж. Ей, това е баща ти. Баща ти е много специален, той е много важен, той не може да работи всичко, както нас, не може да работи каквото и да е, защото е много специален. Мамичката ти. Нито една жена не би живяла с тебе, чуваш ли? Погледни ме, бе! Само аз се излъгах като най-голямата глупачка, само аз, погледни ме в очите. Погледни ме и кажи едно нещо, за което си отговорен. Можеш ли? И без това нищо не можеш. Какво ме гледаш? Какво ме гледаш? Виж го колко е безотговорен. Как може да си толкова безотговорен? Аз не разбирам, ти не си човек, ти си животно! Стига! Я му поискай храна. Не искам. Поискай храна от Не баща съм си. гладна. Обърни се и поискай храна. Обърни се и поискай храна! Остави детето! Какво? Хладилникът ти е празен, Остави. няма с какво да си нахраниш детето! Детето! От него поискай, не от Остави мене! детето! Ти си ненормална. Ето бе, той пак си тръгва с капаняка, цял живот това прави, тръгва си! Мамо! Хиляди пъти ти казах! Ще тръгнем! Ще заминем! Но е нужно време! Време му трябвало на нещастника, време му трябвало на мене, целият ми живот мина, бе! Откъде да го взема това време? Ела, мама. Ела, миличка. Ела при мама. Ще замина и с първите пари, които спечеля, ще ти купя билети, ще те взема с мен, чуваш ли? А ти ще останеш тук сам като куче без дете и без семейство! Сякаш не знам защо отиваш там. Татко! Живота! Ти не разбираш ли, че ще умрем от глад? Помолихте да не крещиш, би ли спряла да викаш? Ти наистина не спираш да крещиш. Ти не разбираш ли, че това го дразни? Как да ви накарам да спрете да крещите? Как да ви накарам да спрете? Не мога, отвори се най-накрая очите. По-добре да си сама, отколкото с едно такова животно. Ти ще видиш. Ще дойде такъв един след няколко години и ще ти съсипе целия живот и тогава ще ме разбереш. Какво си мислиш? Какво си мислиш? Че той, който си сега с него те обича ли? Че обича глупачка? Всички те обичат в началото и почват проблемите и знаем! Не мога повече! Ти ли бе? Ти без това нищо не може! Мъртвай! Мъртвай ти! Изроди! Никой не заслужава родители като вас. Повръщаме се от вас. Браво! Браво, Ема! Браво, миличка! Това ли заслужих аз? След всичко, което съм направила за теб, това ли заслужих? Нищо. След някоя друга година и ти ще имаш деца. И тогава ще ме разбере. Аз нямам повече какво да ти дам, само да си тръгна, Господи, само да си тръгна, крака ми повече няма да стъпи тук, ей! Нямаме какво да ядем. Чуваш ли? Нали си мъж, направи нещо. Добре. От понеделник ще отида да си търся работа. Може и да намеря. Че нали все това правиш месеци наред, търсиш? А какъв е смисълът да работиш след като ти плащат с закъснение или изобщо не ти плащат? Детето ти ще умре от глад, разбираш ли? Да. Трябваше да си тръгна, когато бях на 20. Трябваше. детството, само ако може. Помня веднъж, когато бях на 12. Пред къщи паркира една бяла лада. Беше толкова лъскава. Отвътре слязаха моите роднини, Чичо, Леля, братовчедите ми, всичките от Германия. Спомням си как Чичо отвори багажника. Но той беше пълен с дъвки. Дъвки! Бутония с ребристата опаковка и потриваше кафе и цигари, шоколад. И Чичо каза, че можем да си
Забравих роклята на точки на Леля, толкова я обичаха, сега дори не помня как изглеждаше. Помня, че братовчет ме учеше да се целуваме отзад зад къщата. Толкова дълго се целувахме, че накрая устните ми посиняха. Но това, което помня най-вече от оня ден, беше миризмата на германци. Ухание на свеж сапун. Същата миризма ме. Всеки път ме посрещах в пощата, когато жените отворят пред мен колетите си на своите роднини от Германия. За мен така миришеше Германия и аз мечтаях да отида там и ще видиш, че ще те заведа, ще отидем в двете и никога повече няма да се върнем! Онова, което искам да запомниш. Живота беше твърде тежък, твърде труден. Трябваше да си живее и нямаше време да се мечтая. А ти си толкова хубава. Толкова си хубава и заслужаваш да живееш така, както само ти искаш. Чуваш ли ме? Запомни ми, обещай, че ще живееш така, както само ти искаш. Обещай ми! Мамо! Обещай ми, Ева! Обещай! Обещай! Живей! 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 Честит рожден ден, Лело Кати! 70! Прекрасна възраст! Благодаря за подаръка! Няма нищо по-страшно от това да с единия крак в гроба и да носиш младежки дрехи. Но пък ти отива, Лело Кати! Като казах гроб, знаете ли какво станало със съседа? Какво? Баща му умрял! И понеже бедният старец нямал нито едно сако, с което да бъде погребан, оня сина му дал собственото си сако. И минава там цялото погребение, жито, суматоха и така нататък. И оня сина осъзнава, че му ги няма купоните за хляб. А познайте къде са купоните за хляб. Къде? В сакото, дето погребал баща си с него. Той... И понеже никой нямало да му даде разрешение да разкопае гроба на баща си, он е отишъл през нощта и си взел купоните. Той за това ли ми иска лопата онзи ден? Ама с мен е най-подходящото време да говорите за гробове и трупове. Имам рожден ден. И не е най-подходящото място да правиш физиономия, се едно си бръкнала злата пръста в контакта. Аз утре ще се редя на опашка. Казват, че са докарали портокали в градските хали. Като каза опашка, знаеш ли защо правят магазините толкова далече един от друг? Защо? За да не се смесват опашките! Никаква Германия няма да видим, тук ще се умрем. Като каза Германия, виц! Мъж праща жена си на работа в Германия. След един месец оная му праща 500 евро. След още месец 1000 евро. След още един месец 1500 евро. Общо 3000! А така и се чуди мъжа откъде идват всичките тия пари. И отива той в Германия, в хотела, дето жена му там е отседнала. Влиза той в стаята и я заварва с 3 голи мъже и я пита: отдолу ли си тия 500 евро? А да бе, от него са. Отдолу ли си тия 1000 евро? Да бе, от него са. Отдолу ли си тия 1500 евро? Да бе, от него са. И знаеш какво казал мъжа? Какво? Завий ги да не настига! Не го ли спанахте? 3 голи мъже седите по средата. И аз ще да не знае какво говори. Иличка, защо си толкова нервна? Защо си толкова нервна? Ти с тия нерви няма да доживееш моята възраст. Едгар, Да. нали си мъж? Скарай се малко. Късно е, Лело Кати, тя вече е в критическа. Едгар, храни се, моля те. А ти защо се докачаш? Тя така се шегува. Татко, яш! Едгар, вече и двете те командват. Така им е удобно. Лело Кати! Честит рожден ден! Тук сме, за да ти пожелаем да си много, много весела, умена и щастлива и да живееш дълги, дълги години! Дълги сте за всичките, ще ни погребе един път. Ай, гледай, нито яде, нито пие, па все по-дебела става. От нерви. Не, Едгар, от щастлив живот. Едгар, ти виждаш ли ме? Да. Не, имам предвид, хубаво ли ме виждаш? Много добре, бе. Ага, добре ме виждаш, така ли? Да. Къде
те гледа, като я взе тая за жена! В светлото бъдеще! Младежо, а ти защо си толкова сериозен? Ема, мисля, че е крайно време да си тръгваме. Чакай. Моля те, върни се на нас. Я върни! Ти нито си ял като нормалните хора, нито си пил. Ти мъж ли си или бабичка? Татко! Едгар, това, ето, Ема го е довела със себе си, какво е? Ами, да знам, мъж ли е, жена ли? Едгар, то да не е педера! Не знам, сега ще го попитам, ще разберем. Татко! Младеж, би ли бил така добър да се върнеш обратно на масата? Ема! Моля те, върни се на масата. С ляв крак, ако обичаш. Благодаря. Ти можеш ли, като нормалните мъже, да ядеш и да пиеш? Можеш или не можеш? Татко, той не пие. Не. Всеки нормален мъж трябва да може да яде и да пи. Ти за това ли 15 години не си спрял да пиеш? Едгар, не знаех, че си станал алкохолик. Според нея съм. И аз. И пак ти скапаното семейство! Виждаш ли го, Ема? Ето това е баща ти. Това трябва да търпя цял живот. Какво се докачаш? Днес празнуваме деня на Кати. Така ли? Дано да и е последния. Върнете се на масата. Казах да се върнете на масата. Какво ти става? Какво ти е направило? Остави ме на мен. Лъквай. Яш! Мамо, моля те, успокой се. Какво да се успокоя? Какво да се успокоя? Ти знаеш ли, че той ми съсипа живота? Не мога повече да го търпя! Виц! Да го разкажем на всички. Заповядай, младежо. И така! Виц! Не мога повече! Не мога повече! Как можах точно него да избера? Сякаш си мой избор. Разбира се, че съм и моя избор. Имах годеник, който не ми се обаждаше по цели нощи, а през това време баща ти ме търсеше постоянно. Аз чаках до телефона да се обадя, той никога не ми звънеше. Баща ти все ме търсеше, чукаше ме по вратата, искаше да ме да заведе на среща. Един ден ми омръзна да чакам до телефона и приех. А той ме заведе в най-скапания ресторант, с увякалите карамфили по масите, с петната по покривките, изпи 4 бири. Това е твърде много за един мъж, мен да знаеш. А накрая идиота плати само своята сметка. Не, Кати, ти си една стара извратенячка. Толкова беше настоятелен. През това време годеника ми опикваше приятелката ми в киното за това деня, в който баща ти ме хвана за ръка. Аз не издърпах своята. Разбираш ли какво ти казвам? Да можа да избереш точно него. Глупачки, нищо не разбираш. Аз сама направих този избор твърде бързо. Аз сама избрах този живот, ако това изобщо може да се нарече живот. Последен вид и край. Заповядай, младежо. Виц за диктатор. Не мога повече. Стига мрънка! И така, пускат нова марка с лика на диктатора. И диктатора дивизиран отива в почтата да види дали се продава новата марка. И пита той, продава ли се новата марка? О, не се продава. Как не се продава? Ми не се продава, защото не се лепи. Спри да мрънкаш, ти казах. Не мога повече. И така, а пък оня диктатора вика, я дай една марка, взима той марката, лепи я на плика и казва, ето, лепи се! А пък оня му казва, да, така е, обаче всички плюят върху лицевата страна! Върни ми бутилката. Ема! Аз тръгвам! Чакай! Върни ми бутилката. Казах да ми върнеш бутилката. Вече изпи достатъчно. Днес празнуваме деня на Кати. Искам да пия! Празнуваме не получаването на паспортите, Едгар. Дале, Кати, всичките ни молби за емигриране са отхвърлени. Ами заминете! Или не заминавайте, откъде да знам. Ма какво чакате? Какво чакате цял живот? Чакате уния да ви дадат разрешение. Докато чакате, Едгар, забравяте да живеете! Ще заминем, Лело, Кати, ще заминем. На майната си ще заминем ние. Тук ще си умрем.
Едгар, той пак е тук. Отвън пред къщата е. Какво иска? Иска същото нещо да му дадем къщата, за да ни даде паспорти. Ще има да взема. Едгар, моля те. Моля те, иначе никога няма да успеем да се махнем от тук, да заминем. Ще заминем, но е нужно време. Време, 15 години чакам, аз нямам повече време! Марта, няма да дам родната си къща, просто е така. Едгар, моля те. Моля те, всички заминават, спасяват се кой както може. Ти знаеш ли, че съседите заминаха само с един куфар? Заминаха и казаха, че ще си купят всичко, каквото поискат, когато отидат в Германия. А Мюлер също заминават, остават им 2 седмици, продадоха и двете къщи за 800 марки. Какво? Ти се шегуваш, това е нищо. Как така нищо? Как така нищо? Моля те, иначе никога няма да успеем да заминем от тук. Марта, няма да дам къщата си на някакво миризливо ченге. По-добре да я запаля. Пак къща, това вече не е родната ти къща! Не разбираш ли, че навсякъде са сложили шибани микрофони и ни слушат какво си говорим? Не мога повече. Марта, няма никакви микрофони. Успокой се най-накрая. Не мога повече. Ти защо нямаш зимни обувки? Трябва да ти купим зимни обувки. Ти си вече толкова голяма. Момчетата те заглеждат, не можеш да ходиш така. Да. Ще ти купим зимни обувки. Зимни обувки и пълто. Ема, кажи. Нищо. Ема, слушай ме, не ме прекъсвай. Не ме прекъсвай, момиче. Отдавна искам да ти кажа нещо, Ема. Искам да знаеш, че денят, в който те родих, Ема, беше най-щастливия ден в живота ми, чуваш ли? Просто аз и баща ти. Ние не знаехме как да бъдем родители. Дадохме ти каквото можем, прости ни, че не беше достатъчно. Чуваш ли? Не ми отговарям. Много скоро ще ме разбереш, Ема. Много скоро, когато и ти имаш деца. Ще разбереш защо плаках, когато направи първите си стъпки, защо стоях будна часове наред, когато беше болна. От страх, Ема. Когато ти станеш майка, ще разбереш, че страха и безпокойството никога няма да те напуснат. Страх, че някой или нещо ще ти вземе най-скъпото. И тогава ще ме разбереш. И тогава ще ми простиш. Надявам се. Ема, много скоро ще се влюбиш. Това чувство ще те плаши, защото ще е толкова огромно, все едно те измуква цялото отвътре. И тогава ще разбереш защо избрах баща ти, защо не можех да не го избера. Аз как можах точно в теб да се влюбя? Знам, че бях прекалено жестока с теб понякога, строга. Това беше, защото исках да пораснеш силна. И ти порасна точно такава, мила моя. И сега искам да бъдеш силна, защото той няма да може. Ти трябва да бъдеш силна и за двама. Трябва да живееш, да правиш грешки. Живей смело и знай, че твоята майка винаги ще се гордее с теб, независимо от всички. И не спирай да свириш на пияно. Толкова ти отива. Ако заплачеш, ще ти разбия зъбите. Няма. Тръгнала си. Кучка. Ема, къде е майка? Кучка. Къде е майка? Остави ме на мира. Питах те къде е майка. Казах, остави ме на мира. Не чувам да ми казваш къде е майка. Остави ме на мира. Къде е майката? Не чувам да ми казваш къде е майка ти. Къде е? Ти видя ли да говори с някого? Каза ли ти нещо за плановете си, а? Каза ли ти нещо за плановете? Помисли добре! Може да се сетиш за нещо!
Ема, тези типове черните коли ще превърнат живота ни в ад и всичко е заради нея. Много добре знаеше какво ще се случи с нас и въпреки това замина без да ни каже защо. Ти не знаеш защо замина! Ема, привет! Елате. Елате и вижте редиците от хора. Събират се в центъра. С флагове. Започнаха да стрелят. Оставят куршуми. По сградите. И по хората. Ема да не си посмела да излезеш от къщи. Странно. Чака толкова време да замине и тръгна точно когато дойде революцията. Нямам търпение революцията да свърши и да замине където си поискаме. Сигурно ще се намери някой да го убие това. Ще можеш да отидеш при нея. Няма да отида. Не ти ли е мъчно за нея? Не. Странно. Аз съм свикнала хората да изчезнат. Ема, Кажи, иска ми се да ми разкажеш още. чичуците и лелите ми живеят в Германия. Аз ги познавам само от видеокасетите. Татко ми ги пускаше всяка седмица. Понякога изпращаха писма и картички. Родителите ми ме караха да им отговарям. На мен се струваше някак странно да пиша на някой, когато не съм виждала на живо. След известно време Чичо Райнер започна да изпраща колети и в един от тях получих онази светло-синя раница за първия учебен ден. В училище беше хубаво, знаеш. Само дето понякога се случваха странни неща. Някой от съучениците ни изчезваше. Ти знаеш ли, че заминават? Не знаех. Как така не знаеш? Разказвала съм ти за продавача на цветя, който взимаше пари от хората, за да им помогне да избягат. Разказвала съм ти. Не помня. Как така не помниш? Разказвала съм ти за онова момче, което намериха отдавено, след като се опитал да преплува Дунава с надуваем душек. Разказвала съм ти. Ема, не помня. Как така не помниш? А за онази жена, която от отчаяние, че не може да ми не скочила през прозореца. Ема, аз наистина не си спомням. Герт! Татко не е вкъщи. Ела към мен. По-близо. Още по-близо. Пишех доноси за вас. Пишех определени неща. Най-вероятно заради мен не успяхте да заминете, но... аз никога не съм писал нищо лошо. Наистина. Но
Защо? Накараха ме. Иначе нямаше. Иначе щеше да е много по-лошо. Може би си го направил, защо? Ема причината няма никакво значение. Просто се възползваха от мен и това е. И какво точно правиш? Пишех какво си говорите на масата. Къде ходите, с кого се виждате, с кого се чувате по телефона, всичко. Но Ема, аз никога не съм писал нищо лошо за теб. Никога, кълна се. Ако искаш да си тръгна, просто ми кажи. Моля те, остани! Ало, мамо!
вкъщи, това е негов дом, той е брат на баща ми. Ема, Ама това не е Едгар. Мъкни. Но пък е хубав. Браво, Ема. Този път добре си се ориентирала, не като предния, всички помни. Само че се притеснявам, че този ще пуснеш кемпе. Кати! Кати, това е чичурай. Едгар ще се обади ли? Той все ми обещава, че ще се обади, обаче аз знам, че той си измисля, той все ми обещава, нищо не прави. Аз съм Райнер. Помниш ли? Райнер! И да... Надявам се, не си запълно тук. Кога ще се обади Едгар? Господи, ще полудея! Той защо е тук? И да моля те без... Питам той защо е тук! Моля те без скандали! Влизай, Райнер! Влизай, Райнер! Много се радвам, че отново сме всички. Отново съм си вкъщи. Защо се върна Райнер? Защо се върна Райнер? Защо се върна Райнер? Защо се върна Райнер? Глух ли си? Защо се върна Райнер? Няма да повярвате, но първото нещо, което направих, беше да отида до тунела, там откъдето тръгнах хубавайки към Югославия. И там да си беше останал. Браво, тук е хубаво и има всичко. Държавата не ще влезе в Европейския съюз. Или в задника на Европейския съюз. Че ще е хубаво, ще има всичко. Дай какво? Кати. Господине, вие от Германия ли идвате? Да. Дали случайно познавате нашия Едгар? Ми разбира се, нали той го погреба. Лида. Познавате ли го? Да. Кати. Той познава Едгар! Той познава, господине, моля ви, разкажете ми за него, разкажете ми за Едгар. Моля те, разкажи и за татко. Кажи истина. Мъквай! Кажи и ще мъкни! Аз ще й кажа! Хайде, разказвайте! Едгар тръгваше всяка сутрин с влака в 6:10. Купуваше си билет от будката на гарата и вестник Дивел, кафе с мляко. Вечер се връщаше с влака в 7:18. Веднъж Едгар се влюби. Ида! Едгар! И какво? Влюби се в своята заболекарка. Въобрази си, че и тя е влюбена в него, но скоро в една дъждовна вечер всичко свърши, когато тя му каза да я остави на мира. Кажи! Мъквай! Кажи истина! Има ли още цигари, Кент? Има, да. Имах един познат на рецепцията на Метропол. Искате ли да ви разкажа историята? Не, искам да ми разкажеш за революцията и за това как живяхме. Млъквай, той ще говори за Едгар. Точно така ще говориш за Едгар! Аз казах за революцията. Ама как ти иска за революцията? На нея ми... Айде, разказвай! За Едгар или за революцията? Айде, разказвай за вашата скапана революция. Знаеш ли, до гуша ми дойде от нейната революция. Вече всичко знам наизуст. Как татко намерил някакъв куршум и си го увесил на врата. Как нейната колежка се напикала под бюрото, защото видяла мъже с картешници. До гуша ми дойде от вашата скапана революция. Ида! Ема, какво и става? Тя си е такава. Каква съм? Каква съм? Спри! Спри да пиеш! Пяница! Хайде, разказвай за Едгар! Животът в Германия е хубав. Ми там да си беше останал. Гледай сега какъв хубав скандал ще спретне, винаги става така, като си пине малко мамицата му. Какво толкова съм казала? Нали било много хубаво в Германия? Казвам просто там да си беше останал. Тук нищо не се е променило. Да, все едно всичко е пред очите ми. Как заминах за Австрия, метнат на горния багажник на един микробус, морковената супа от бежанския лагер, с първата си заплата като електротехник, си купих райран диван, смених 5 апартамента и 3 съпруги. И от морковите ли ти ставаше, Райнер? Каква кучка си да... Защо не питаш нищо за майка си? Нищо не искам да
По-добре да беше умряла вместо да замине. И тя горката дойде в Германия, в багажника на една лека кола. Не й беше лесно. Казах! Нищо не искам да знам за нея. Майка ти ми каза, че свириш на пиано. Може. Някога. Беше ми залепила една снимка на пианото на момиче гений, което още от 4 годишна възраст ходил на концерти. И ми казваше, взимай пример от него, ето тук беше пианото, а тук снимката. Може някога. Беше ми залепила една снимка на 4 годишна момиче гений, който ходила по концерти и ми казваше, ето взимай пример от нея. Тук беше пианото, тук беше снимката. Всичко изхвърлих. Престани да пиеш! Вярно ли е, че сега можеш да си намериш мъж по интернет? Вярно е! Искаш ли да ти разкажа какви големи, ма? И да! И да спри да се държиш така. А как да се държа? Спри да се държиш така. Откриете възрастен човек! Абе, аз се разкарай ти с твоето западно възпитание. Разбирам защо всички се връщат, а Едгар не си идва. Къде е Едгар? Къде е Едгар? Къде е Едгар? Искаш ли да ти кажа къде е Едгар? И да! Искаш ли да знаеш къде е Едгар? И да! Той умря! И да! Спри се! Получил инфаркт, но са го намерили в хотелската стая, било твърде късно. И да! Изчезвай от тук! Изчезвай от тук, изрод такъв! Изчезвай! Ема къде е Едгар? Всичко е наред, Кати. Едгар е добре, той е жив. Той е жив. Аз го отгледах. Защо? Защо го направи? И сега ще се обадиш по телефона и ще оправиш нещата, бъде като телефон. Няма нищо. Няма защо плачеш. Всичко е наред, Кати. Аз съм добре, всичко е наред. Няма нищо. Да. Кати! Кати, дишай! Кати! Дишай, Кати! Къде е Едгар? Къде е Едгар? Кати! Къде е Едгар? Звъни по телефона! Кажи телефона, звъни! Кати, дигни телефона! Татко, ти звъни, хайде, дигни телефона. Хайде. Ало? Здравей! Кати! Едгар! Едгар ми звъни на майка твърки телефон. Тихо! По-здраво от тук! Едгар, слушай! Казаха ми, че си умрял! Тук времето е прекрасно. Кучка, получи ли последният ми колец? Много си мисля за теб. Кати, много ми липсваш. Ще се видим скоро. Искаш ли да ти разкажа историята си? Чакай, Едгар, искам първо аз да ти разкажа. Значи тук всички много викат, но на мен ми е хубаво. Защо го направи? Обясни ми. Защото до гуша ми дойде от тебе. Кати, хайде да влезем. Говоря по телефона. Аз ли съм виновна? Не викай! Попитах, аз ли съм виновна? Отговаряй! Ти си виновна. Ти си виновна, че баща ми се тръгна с мъж. Ти си виновна, че дядо умря като куче сам в Германия. Стой там, Райнер, снимай. Аз не знаех какво се прави. Разбираш ли, аз не знаех какво се прави, не знаех как се погребва човек в чужда държава. После се сетих, че има едно тефтерче, в което бях записала телефонните номера на нашите близки, знаеш ли? Не знаех как се погребва човек в чужда държава. Райнер, разкажи, ти ми беше свидетел. Разкажи! Райнер, разкажи! Ема, спри се, Ема. Извинявай, миличка, аз не исках. Аз просто малко се ядосах. Ела, върви при мама. Върви при мама. Върви. И да е добро момиче. Да. И да повече няма да пие алкохол. Не. Значи стана така. Майко. Аз отидох в Германия, там ме посрещна една братовчетка на Едгар. После ме заведе в крематориума. Там беше студено и миришеше на хлор. После един отец прочете няколко думи за Едгар и това беше всичко. Свърши се. Така ли беше, Райнер? Така ли беше? Да!
Затова спрете да ме обвинявате. Цял живот ме обвинявате! Аз не съм виновна. Аз направих всичко. Ясно ли ти е? Ти бе, повикай в Германия. Викай и ще дойда. Говоря по телефона. Кати, прощавай, Миличка. Аз просто много пинах и не зная как ви ги говоря. Прости, Миличка. Кати, няма го, разбираш ли? Няма го! Няма го, разбери! Няма го, Миличка, той вече го няма. Ти знаеш ли коя съм аз? Хайде, Кати. Коя съм аз? Ида! Хайде да влизаме вътре. Ида! Да. Хубаво е всички да сме отново вкъщи. Да се събираме около масата по празниците. Но вече никой не идва. Всички пишат СМС. Аз пък не получавам СМС, нали, майко? Никога не съм получавала. Аз пък получих от Пени Маркет. Браво, Райнер! Пожелайте ми весели празници. Написах весели празници на вас. И се почувствах добре. Как да обясня, усетих, че там горе някъде имат хора. Пощенската кутия беше пълна с поздравителни картички. Ние пък нямаме пощенска кутия. Момичета, разбирате ли? И тогава някой почнаха да ми отговаря. Разбирате ли? Отговаряха ми. Не можах да заспя от вълнението сутринта, защото получавах непрекъснато СМС-и. На сутринта получих един СМС. Върви по дяволите, петрих си, наври празниците в къса. Браво, Райнер! Момичета! И тогава получих онова съобщение. И започнахме да си говорим по телефона с нея до развиделяване. И? Ами, изпращаш малко обича и така във въздуха и ето как тя после всички да се връща към тебе. И? Предстои да се видим с девойката. Ама каза ли, че си Германия? Каза. И парички ни дали, нали, Райнер? Нали, Райнер, парички ни дали, а? Айде, няма нужда! Райнер, я разкажи за Германия. Германия е различно там. Абе, аз много добре знам как е в Германия. Още първи път, като отидох да ми хареса на гадна държава. Знаеш ли защо говориш така за Германия? Защо? Защото си твърда стара и никога няма да я Не, видиш. миличка, защото бях една глупачка едно време заради това. Разкажи за Едгар. Нали току-що говори с него по телефона? Какво искаш, Райнер? Какво искаш от нас? Разкажи. Искам да поживея още малко. Добре, знаете ли колко ми остава? Малко! Не ни интересува, умрете сега всички. Добре, какво ако тази девойка е с мен само заради парите ми? Добре, ще и ти дам всичките, но искам да поживея още малко, това да са най-хубавите години в живота ми. Господи, имам право на това! Какво искаш, Райнер? Какво искаш от нас? Разкажи. Имам нужда от пари да продадем къщата. Добре. Докато Катя е жива да продавам и тухла! Продая тази проклета къща. Само страдания не са осъдени. Изменили казваш, че никъде няма да отиде разбрано. Стига толкова. Достатъчно, Райнер. Райнер, сина, Господ те пази, Райнер, най-накрая. Най-накрая ще бъда свободна и ще мога да живея, разбираш ли? На 40 години. Заради вас двете мамица да ви мръсна. Съсипахте ми живота, какво искаш, бе, майко? Цял живот да ти пърша задника и да ти мия лайната ли? Това ли искаш? А ти? Какво искаш? Цял живот сама!
Господи, колко отдавна! Колко отдавна исках да се махна от тук, от този дом, от тази къща! Тук нищо не се случва, тук всичко е застинало и само веднъж да се махна, кракът ми повече няма да стъпи. Не искам да знае нищо за вас, разбираш ли, както и вие нищо за мене. Не, ще се върна на гробовите ми след 10 години, но пак ще е само защото трябва. Продай скапаната къща, майко! Продай къщата! Заминах за Германия. Завърших образованието си. Влюбих се и родих дете. Останалото няма значение. Едгар все ми обещава, че ще си дойде за Великден. Обаче аз знам, че няма да го дочакам. Деня, в който умрях, небето се виждаше през замръзналите прозорци. Продадохме къщата и аз получих половината пари. Купих си апартамент в другия край на града, но продължих да чувам църковната камбана от центъра. Умрях сама между 4 стени. Съседите ме откриха чак след 3 дни. И пак те ме погребаха. Когато се върнах от Германия, не можах да позная дъщеря ми. Изглеждаше по-стара и от мен. Все си мислех, че дете, които ми остават, ще ги изживеят. Защото са научили, че в живота за всичко си има ред и ние децата и родителите никога не трябва да погребват децата си. Не стана така. Разделихме къщата. Така беше честно. Получих половина. След 1 година онази малката ме излъга и ме изхвърли на улицата. Намериха ме мъртъв на стълбите пред блок. Бог е дал на човека сърце. То бие толкова, колкото му е отредено. В един момент моето просто спря. Мислех си, че трудови лагери има само по мое време. Не съм бил прав. Погребаха ме зад храма, редом всички свещеници.